Дами и господа, комиците и приятели продължават с две големи жени. Едната има огромни възможности, другата има огромни дългове. И двете имат най-ценното богатство на света и особено на Балканите. Кълнат се като за световно. Аплодисменти за Мишева и Рашева! Рашева, Рашева, Рашева! Нише, бе! Какво си се развикала тук като ткачена, ма? Бошкен! Що? Рекох си, че някоя чайка им е правила тук спонтанен аборт. Ами, на този плащ само ти изглеждаш като бременна. Да не сте в твоя данче нещо. Айде, бе, моля ти си. Не, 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 не. Той отдавна... Каква? Отдавна се отказа да прави такива неща. Нали знаеш, малко е... Да, хубаво. Ти какво правиш тук на морето, ма? Не сте ли с твоя на нивата там да загърляте картофите? Не, Рашева, с Матей събираме миди и рапани, ей там, на скалите. Зими точно дър да не изгориш. Точно като за мен. Аз събирам, той ми бие. Аз събирам, той ми бие. Аз събирам, той ми бие. И ми вика, Кръстинова, гледай там морето изхвърлило кит. Аз гледам и му викам, ма това не е кит, бе! Това е моята стара приятелка, Рашева! Може ли да си опъна скромната хавлийка тук някъде до теб? Ма как ще лягаш, моля се, тук до мен с твоите парцали, ма? Разбира се, че не може. Добре, благодаря, Рашева. Да. А вие какво пиете? Айрян. Много прозрачен. От кисело мляко на делфин. Ма то сигурно много скъпо това. И знаете как се задуят специално делфините и после това се преработва, за да стане безцветно и така? Не знаех. Абе, ужасно скъпо. Скъпо, нали? И 5 бъбрика да имаш. Да. И да ги продадеш в Пакистан, пак не можеш да го позволиш, миличка. Няма, аз само 2 имам. Само 2? Да. За никъде не си ходи, то жали Господ. А той мляко от делфини, то афродизиак ли е? Ко? Не. Аз питам, защото от тези миди и рапани Матейчо, нали? Толкова не ме е пърдашо от медения месец. Леле, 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 ти да видиш. Да. Ми сега къде сте отседнали, ма? Да не би да сте там на ръмбавото на скалите, а? Или в тоя смачкария, мокрия кашон, където се търкаля по плажа? Не. Ние пестим всеки ден пеш до София да приспим и на сутринта пак насам. Адага. А вие с твоя Йордан така нямаше ли да ходите на Карибите? Какво правите тук, бе? Отказах ми се, Мишева. Що? Ми там много ефтино, бе. Карибите, да Карибите. Ми то много под нашия стандарт, бе. Миналата година на Карибите ми се скъса един гердан на плаж. Да? И му правих икономиката. На цялата страна. Управи икономиката да, на цялата Карибия. Моля ти се, събират там перлите, събират, тъпчат под джобове, слагат под езика, слагат под хамаците, дори в буркани ги затварят и викат «Грасиас, Доня Рашева! Грасиас, Доня Рашева!» Само благославите ми целуват кръчетата и между пръстищата даже. Дори паметник ми вдигнаха на централния площад там в Карибия. Да. Обаче, скука. Няма кой български сочно така едно хубаво да те прокалне, да те закалне в очите, така да те плюе, да те отрови. Значи все пак добре, че дойдох, нали? Да, липсваше ми България, много ми липсва е така да те жлъчно, да те плювна, да те отсета точно така десетката за добър ден. Значи да обявим тогава турнира по плажно кълнение. Айде, че ми настръгнаха това, бе. Давай, бе, жена. Почвам. Значи, гледай сега, Рашева, дано царевица да си купиш всярна киселина. Сварена. Така. Гърлото да ти изгори, да влезеш в морето, мъртво течение да те повлече. Гък да не можеш да кажеш, да ти изхвърли водата на плажа в Созопол, немски туристи за подводница да ти помислят и да се снимат тебе дано. Не е лошо, бе, не е лошо. Не. Не е лошо, някаква туристическа такава. Виж, бе, гледай сега. Казвай. За рапани да се гмурдеш. Да? Медузиш джуките си да хванеш, червена като домат да станеш, водно колело през главата ти да мине, ти я сцепи така път на прическата да ти направи.
много да. Страшна, бе. Да, бе, разбираш и на брега да излезеш двойно, а двойно за шезлонг да те таксува цяла зима да умреш от глад, дано. Добре, добре. Гляй сега, Мойка. Патица да те убие. В 5-звезден хотел да отидеш, топла вода да няма, а в рум сервиса хайвер да не предлагат само развалени миди и после... Ау, ма днеска клетвените са много солени, бе. Мислим... От морето малко така. Виж сега. Морско солени. Тук е на морето на кръчма да отидеш, само Панайот Панайотов да ти пускаш, кембе с пресечено мляко да ти сервират, диария да те хване, туалетната да е запечатана, зарези от да станеш дена! Тази така много българска. Гледай сега. Значи на аквапарк да отидеш, в парзалката да се заклещиш и цял ден малки полячета в теб да се удрят. Да те удрят, да те удрят, да те удрят, да те удрят, синя като синята джамия в Истанбул да станеш. Музика, това е... Музика. Това е музика за ушите ми, бе, Мишева, бе. Ти да. Си като Бетовен, бе. Не, не, ти си като Шекспир на клетвите, бе. Ей, направо ми оправи настроението. Да. Ето, сега разбрах какво ми липсваше през цялото време на почивката в Карибия. Да. Елате, черпа, дали му надо, ще дойдеш ли? Може ли една бира? Разбира се, че не. Ще вземеш много да се разглезиш, бе, Мишева. А, и знаеш какво, я подръж малко. Ма само ми го подръж. И аз вземи служи то черния чувал на главата, моля. Защо? Ме не искам хората да ме виждат с тебе, че ме е срам, а? Да, си бе! Моля те! Аз имам две котети, две котети и две котети. Ало, бабо! Да, аз съм! Трябват ми 20 лева да се пътя телевизията, защото ме спряха, а искам пак да гледам комиците. Да, много, много хубаво стана предаването. Да, да. Да, и лютеницата ти стана много хубава, бабо. Не знам какво си сложила вътре, но много се смях. Да, да, добре, бабо. Добре. Чао, чао. Ето, дами и господа. И баба знае. Гледайте комиците. Чао. Michelle fight for that white gold. This one for them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, call the police and the fireman. I'm too hot, make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, say my name, you know who I am. I'm too hot. My band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown